Здравейте на всички, започва днешното издание на темите. Вече почти 3 години въпросът как Великобритания ще излезе от Европейския съюз е постоянна тема на дискусии. За някои от европейските граждани то е от второстепенно значение, но това е само на пръв поглед. След оставката на Тереза Мей от премиерския пост, фокусът от Брекзит бе изместен като че ли от възможността кой ще наследи. Защото кой ще е следващият британски премиер-министър, до голяма степен ще определи как ще протече разводът между Обединеното, а дали е Обединено кралството, това е друга тема, с Европейския съюз. Днес тази тема ще коментираме в студиото с нашите гости, госпожа Весела Чернева, която е директор на Българския офис на Европейския съвет за външна политика, и господин Здравейте. Любомир Кючуков от Института за икономика и международни отношения. Здравейте и добре дошли на вас. Започнем с въпрос към двамата. Първо към госпожа Чернева, господин Кючуков. Останаха петима претенденти за премиерския пост в Великобритания с най-големи шансове, според наблюдателите и коментаторите, Борис Джонсън, който бе един от най-ярките поддръжници това неговата страна да напусне Европейския съюз. Да припомним, той бе и кмет на Лондон, бе и външен министър. Доколко друг кандидат може да е негов реален конкурент за поста, госпожо Чернева? Всичките петима кандидати, които останаха след последното гласуване, са министри в кабинета на Мей, хора познати, с висок публичен профил. По различни теми те имат така изявени мнения, но за Борис Джонсън публичната подкрепа е наистина много по-висока. Така изглежда и в допитвания до общественото мнение, защото моите британски колеги казват, той е най-харизматичният, той има много голяма харизма, той има много радикални мнения и в крайна сметка успява по един доста театрален начин да ги защитава публично. Така че това е според мен тайната на неговия успех. Това е тайната на един много талантлив политик. Не мисля, че дори тук става дума за неговата позиция по Брексит, която знаем, че той взе след голямо колебание и в крайна сметка от както я взе, започна да я защитава така абсолютно безпрекословно и включително подавайки си оставката от правителството на Тереза Мей през юни миналата година. Господин Кючуков, защо Борис Джонсън според вас е предпочитаният кандидат за следващ министър-председател на Великобритания? Първо, в тази конфигурация, която е в момента, като че ли кандидатите не са алтернативни един на друг. Не са алтернативни от гледна точка на основната позиция по Брекзит, тъй като всички те са защитници на Брекзит. И тук става дума вече в нюансите кой как вижда излизането. И Борис Джонсън е човека, който може би в този кръг се профилира един от най-радикалните. Там има не по-малко радикални също и други участници. Един Майкъл Голф е много радикален също. Но той като че ли най-плътно се вмества в тези очаквания за човека, който да изведе страната ясно, еднозначно и окончателно. Защо? Защото преобладаващото настроение вече от 3 години насам в Обединеното кралство е несигурността на всички нива. И тази несигурност вече почва да оказва своето много негативно влияние във всички сфери. И политическа, и обществена, и икономическа, включително и по отношение на Европейския съюз. Така че това е едното. Второто, трябва да се има предвид, че самият избор, който се извършва, той е доста интересен. В момента избора между петимата се осъществява от 313 човека. Това са депутатите на консервативната партия в долната камера на британския парламент. Те трябва да сведат през тази седмица кандидатите до двама души. Едва след това с гласуване в партията, един от тези двама ще бъде избран за лидер на партията и предложен за премиер на страната, което означава във времеви срок края на юли. Госпожо Чернева, ще взема повод от думите на господин Кючуков. Има ли умора от темата Брекзит изобщо в Великобритания и в Европейския съюз като цяло?
Има не само умора, има, бих казала, яд. Хората са ядосани във Великобритания от това, че политическата класа не може да роди резултат. И всъщност това е, което движи и реакциите в днешния ден след снощния дебат между кандидатите в консервативната партия за премиерския пост. Дори един известен рок-музикант написа в Twitter: дайте ми го на мене, той е ключ от Downing Street. Тъй като не могат да се справят с това, аз ще се справя. Хората нямат вече търпение. В Европа, впрочем, темата Брексит много давна не е на челните места в приоритетите нито на политиците, нито на хората. Много малко, включително разговаряйки с колеги в различни европейски страни, много рядко се споменава Брексит, и то поради причината, че вече никой не може да се ориентира какво точно става, да къде върви това. Може би единствения, който така показва раздразнение, е френският президент Макрон, който като че ли иска част по-скоро да излезе Великобритания и да освободи така Франция, да освободи на Франция една доста монополна позиция в Европейския съюз. Мисля, че Брексит ще продължи да ни мъчи поне още няколко месеца. Октомври е датата, която е поставена на Великобритания като крайен срок на този етап. Може, разбира се, да се стигне до отлагане, но ако Борис Джонсон успее да направи правителство, което далеч не е сигурно, то тогава шансовете за излизане октомври като че ли се увеличават. Господин Кючуков, доколко обаче британските граждани са наясно с последиците на излизането на страната им от Европейския съюз без делка? Защото аз имам усещането, че повече се говори за това, че ще се върнат едни милиарди, които ги даваме на Европейския съюз, и това автоматично ще ни направи по-богати, а всъщност тези косвени загуби, които свързаността на британската икономика с европейската ще претърпи, изобщо не се калкулират. В Обединеното кралство отдавна вече има настроенията, че този въпрос е крайно време да се реши. Между другото, ако наистина Борис Джонсон оглави правителството, това рязко увеличава шансовете той да бъде решен до края на октомври. При това твърде голяма е вероятността да бъде решен в посока без сделка, без договореност, защото няма никаква готовност да се предоговаря вече на постигнатия договор и едва ли може да бъде постигнат друг. Аз не мисля също, че има някакво особено желание, включително и от двете страни, и в Европа, и в Обединеното кралство, за удължаване на срока. Защото проблема не е в липсата на време, а в липсата на съгласие. Липсата на съгласие преди всичко в британската политическа класа и в британското общество, и разбира се, в съгласие спрямо договореностите. От тази гледна точка аз бих казал, че процесът Брекзит вече има своето негативно отражение и върху Европа, и най-вече, разбира се, върху Обединеното кралство. Той, дори акта Брекзит, на самото излизане, той няма да окаже толкова силно, той ще има, разбира се, еднократно влияние и ще задейства процеси в зависимост от това как се осъществи излизането. Но вече процесите негативните са задействани и в сферата на икономиката, и в политиката, и в социалната сфера. Говорихме за тази несигурност, говорихме за дълбоко разделеното британско общество, говорихме за кризата на политическата система, за кризата в политическите партии в Обединеното кралство, говорим за евентуална криза на държавността, включително на запазване на Обединеното кралство. Всички тези процеси под една или друга форма, те вече са на лице. Служо Чернова, доколко е възможно, ако Великобритания излезе без делка, да има повторен референдум, да кажем, в Шотландия, само че за оставането на Шотландия в Европейския съюз? Не е невъзможно. Защото вече точно това говорим, дали пък тогава Обединеното кралство няма да стане разединено. Ние виждаме все повече гласове в Шотландия за повтаряне на референдума и въобще за оставане на Шотландия в Европейския съюз. Това крие също своите рискове. Шотландските политици го знаят много добре. Но все пак, 60% от шотландците гласуваха за оставане
на референдума, така че там настроенията със сигурност са други. Нека все пак да оставим една вратичка за възможност за избори или референдум в Великобритания също, тъй като все още е възможно да няма правителство на торите или да се стигне до такава криза, че тя да доведе до нов референдум. Видяхме Дейвид Милебанд, един така лейбористски политик от висок ранг, който също призова за това лейбористската партия да се превърне в партията най-накрая на тези, които искат нов референдум. Друг е въпросът дали един нов референдум ще произведе качествено различен резултат, защото да, британското общество е дълбоко разделено и то продължава да бъде разделено с може би малки разлики спрямо референдума преди 2 години. Господин Кючуков, винаги британците са имали самочувствието на световна сила, на една световна империя, но пък след Първата световна война реалностите вече са съвсем различни. Може би сега свързаността на Великобритания с европейската икономика може да бъде компенсирана само от едни по-близки икономически отношения с Съединените щати. Това ли обещах Доналд Тръмп на Великобритания, така че британците да приемат развода с Европейския съюз без сделка? Да, към това призовава и това обещава Тръмп, и включително и по време на последното си посещение. Между другото, той също се опитва да влияе върху решенията. Аз съм съгласен с това, че на практика всички опции са, бих казал, полуотворени в момента в Обединеното кралство, включително и втори референдум. Днеска имаше информация, че се очаква Корбин да заяви официално нова позиция на лейбористската партия в полза на нов референдум, въпреки че от това, което се появи като информация, по-скоро излиза, че това ще бъде отново референдум за евентуален договор, а не за оставане, в подкрепа за оставане, което са два различни типа референдума. Да, Великобритания още от веднага след първия референдум за излизането, британското правителство предприе, бих казал, компенсаторни стъпки. Опити да разшири максимално контактите си, както в посока на Съединените щати, така и в рамките на британската общност, така и в посока Китай, Индия като основна страна от британската общност, включително Турция, други страни, включително страни от Източна Европа, с които се опитваше на двустранна основа да търси нови споразумения и нови основи за заместване на това, което тя неминуемо ще загуби в икономически план, като пазари, като инвестиции, като обвързано включително и производствена неща, които се калкулират, доколкото изобщо могат да се калкулират, особено ако няма договор. И Великобритания търси тези възможности, но по всички данни, включително и на банките, основните британски институции, самото напускане на страната ще доведе до много сериозен спад в брутния вътрешен продукт, при това в продължение на няколко години като минимум, повишаване на безработицата, спад на инвестициите, всички негативни икономически ефекти. Доколко, госпожо Чернева, България се подготви за този негативен сценарий за излизането на Великобритания без сделка от Европейския съюз, да сме премерили всички рискове, така че да имаме отговор на различни въпроси на българските граждани, които са в Великобритания, на икономическите ни отношения и така нататък? Аз честно казвам, не съм виждала такъв доклад на български институции, които да отговарят на тези въпроси. Такъв тип одит направиха други страни членки. Още преди време, миналата година, видяхме така по-големите, които искат да извлекат ползи от този процес. Включително изтече един много подробен френски план, си спомням, в който ставаше дума за това как да бъдат привлечени компании, които искат да преместят седалището си от Лондон, как да бъдат привлечени таланти. По отношение на източноевропейците, много от тях се опитват да си върнат диаспората, своите граждани, които са в Великобритания, да ги мотивират да се върнат в своите собствени страни. Има частични опити, според мен, за
да се отговори на въпросите на българите във Великобритания, какво ги очаква, какво те могат да направят. Но общо взето е по-скоро реактивна българската позиция. Казваме ми да видим какво ще стане, да видим с какво споразумение ще излязат и след това ще решим какво това означава за нас. Господин Кючуков, вие като бивш посланник на нашата страна в Великобритания, как бихте посъветвали вашите колеги да се погрижат за нашите сънародници, защото те сигурно имат въпроси, които към днешна дата все още нямат отговори? Аз също многократно публично съм задавал този въпрос. Има ли българското правителство цялостно виждане, цялостен анализ, как това ще се отрази върху България, както върху българските граждани в Великобритания, така и в много сфери, в българския износ, в британския туризъм, в инвестиции двустранни, в отношенията в них, включително от Европейския съюз, през най-елементарната призма. Великобритания не беше член, примерно, на еврозоната. От тази гледна точка тя вътре в рамките на Европейския съюз балансираше позициите много често в интерес и на България, също като не страна, не членка. Това, което от българска страна може би все пак се прави, това е частично, и то е в посока българските граждани, частично информационна кампания и идеята за откриване на нова консулска служба в Единбург, това, което има като решение. Но аз съм съгласен с общото заключение, че българското правителство като цяло няма анализа, няма оценката и няма мерки и тепърва ще реагира на това, което ще евентуално ще се случи. Кратки заключителни думи от вас като прогноза. Какво ще се случи в края на октомври, госпожо Чернева? За сега изглежда, че Великобритания възнамерява да излезе без сделка. Аз все пак продължавам да разчитам на здравия разум на британците. Също така и на това, че Европейския съюз не иска да види Великобритания да страда. И че ще се стигне до споразумение, което да е удовлетворяващо и за двете страни. Това е моята реалистична прогноза. Ако трябва да кажа какво бих искала, разбира се, Великобритания да остане. Господин Кючуков, вашата прогноза? Аз мятам, че все още наистина са отворени всички възможности и все пак за сега, като че ли по-скоро наделява тенденцията, излизането да бъде на края на октомври. И ако имаме правителство на Борис Джонсън и то управлява страната до тогава, напълно е възможно това да се случи и без договореност. Благодаря ви за това участие. Госпожа Весела Чернева и господин Любомир Кючуков, гости в първата част на днешното издание на темите. След малко продължаваме.